Аз съм Печофилията и днес ще правим клипче пак в училище, защото нямам време вкъщи да направя. Знам, че виждате така, само че трябва да се доходя назад. И много от вас ме питаха, никой не ме пита, просто си го измислям. И искам да направя това клипче, защото много ви обичам. Благодаря за единия лайк. За единия лайк, за 11 показвания, за един абонат. Аз нямах никакви абонат. И съжалявам, че чувате моите приятели. И днес ще ви... Не знам какво да направя. Какво да направя? Искам да ви кажа, че аз съм много добър. И аз ще се разхождам и ще ви говоря за някои неща. Първо, аз съм... Аз съм Печофилията. Много ям филинг. Вчера изядох 4. Знаете, имаше малко прекъсване толкова. Ама вие сте ли пидараси? Вижте тук един... Не показвайте пред камерата, бе! Гледат ти малко деца. Да, то кум милинката, петинката иска да ви каже нещо. Ама нищо не иска да ви каже. И да кажа първо, че аз имам Samsung телефон. Второ, че имам Wii, мога да снимам на Wii-то, само че мога да снимам и на FIFA, мога да снимам на Minecraft, мога да снимам на каквото си искам. Мога да ще го спаля. И мога да снимам на Mortal Kombat също. Така, предположите ми на какво да снимам. Без Mortal Kombat, защото още нещо не е станало както трябва. Без Mortal Kombat мога на Minecraft или на FIFA 2007. 2007. Много яка е, много яка тази 2007. И така. И това е. Искам просто да ви кажа, че аз съм добър. Много съм добър. Искам да ви кажа, че просто искам да ми давате абонати. Да ви правите всичко, което мога. Защото аз давам част от времето за вас. Част от времето за вас. Част от мегабайтите ми. От гигабайтите ми. Затова аз го правя за вас. Повечето. И така. Просто искам за вас да го направя. И това ще за клипа. Искам само да ви кажа, че за вас правя всичко. И да, това е градината на моето братче. Ето. А това са тези игрища. Там е училището, ние сме в занимаванията. Вижда ли са занимаванията? Да, вижда се това. Това е градината. Това там е училището. И просто ще ви кажа. И до виждам, браточки. Аз бях Печофилията и до скоро.